Така, все пак ние да продължиме, както всеки ден, да показваме, че на никой не се сърдиме. Точно обратното. Много искахме, както с плана за възстановяване, да помагаме на тези, които имат възможност да направят правителство. Така че, Деница, по мерките как върват нещата? Господин премиер, това, което мога да ви информирам е, че към днешна дата сме се върнали на нивата на безработица от преди кризата. Преди да започнем кризата, имахме 201 000 безработни, в момента също имаме 201 000 безработни. Колко процента прави това? Това е около 6,7% в момента. Пак продължаваме да бъдем на едно от най-низките нива в Европа. Около 300 000 души в рамките на тази една година са се сменили работата и са започнали работа. Тоест имало е безработица, но междувременно хората са си намирали друга работа. 300 000 работни места, както знаете, сме запазили. Платили сме до момента 1 милиард 148 милиона лева по мярката 60 на 40. Около 168 милиона лева сме платили за секторите хотелиерство, ресторантьорство, транспорт и туризъм. Това е 80 на 20. 30 000 работни места там сме запазили. 62 милиона и половина са парите, които са платени за запазване на работата на 51 600 работници. По мярката запазиме, това е 75 на 0 за затворените бизнеси. И по наемане на безработни още около 22 милиона за 20 000 души, които са наети през мерки за субсидирана заетост. За семействата, чието деца учиха онлайн, 61 милиона сме платили до момента за 50 000 семейства. За 7 000 семейства сме осигурили детегледачи през мярката за родители в заетост. И следващата седмица, заедно с министър Ананиев, ще внесем постановление, с което ще осигурим и касовото изпълнение на всички тези проекти. А до кога ще имаме министерски съвет? Да си направят правителство, да си взимат тези мерки, просто вече... Вие се гласите пак да имаме министерски съвет. Аз се нагласа да сдаваме. Ние мислим само за това как да не оставим хората така, че да нямат мерки и програми. Очевидно, че имат други интереси в момента. Но с министър Ананиев ще осигурим така, че всички хора да се чувстват спокойни до юни месец. Независимо от това, кой управлява. Има един проблем, за който искам да ви информирам, във връзка с мораториума, който беше приет. В момента се създават трудности по нашите програми за наемане на безработни. Имаме програма Старт в кариерата, която е за млади хора с висше образование, които трябва да бъдат наемани на работа в областните и общинските администрации. Всички в момента се въздържат да ги наемат и също поради мораториума не могат да се наемат и безработни по различните действащи проекти на оперативна програма Развитие на човешките ресурси, така че в момента мораториума може да е имал цели да ни пречи на нас, но на практика пречи на млади хора и на безработни да започват работа. Те не се интересуват на кого пречат. Те са за реванш, те са и то за какъв реванш. Просто не ми е толкова добронамерено. Им казахме, да, ако ви имате нужда от нещо да помогнем, ако не, заповядайте, управлявайте. Както и да е, при вас как е... И честит рожден ден на пътя. Благодаря ви. И в тези така дни Министерство на икономиката доказваме, че по изпълнението на антикризисните мерки работим много ускорено и мога да дам пример, че само за седмиците след 4 април интервенцията в икономиката е на стойност 160 милиона лева. Засилен интерес има към процедурите, които са от Българска банка за развитие. За тези няколко седмици над 5000 физически лица, включително и самоосигуряващи се, са получили безлихвени кредити в размер на над 61 милиона лева. Освен това, фирмите, които сме интервенирали към тях, има още така голяма сума. 35 милиона лева са разплатени през Национална агенция за приходите и към средни предприятия 28 милиона лева. Това само за няколко седмици прави 160 милиона интервенция към бизнеса. На финална фаза е стартирането на третата фаза по процедурата през Национална агенция за приходите. Колегите са абсолютно готови. Общата интервенция от страна на Министерство на икономиката към бизнеса през оперативна програма иновации и конкурентоспособност и през банката е 900 милиона, което заедно с средствата през Министерство на труда и социалната политика вече можем да говорим за подкрепа пряко към бизнеса от над 2 милиарда лева. Тъй като Деница спомена за проблеми с мораториума,
Забелязваме ние сериозни проблеми с изпълнението на мораториума и то по линия на инвестициите. Национална компания индустриални зони, която предлага терени в нейните индустриални зони на инвеститорите, в момента не може да осъществява своята политика и своята дейност. Говорейки за инвестициите, искам да кажа, че дори по време на криза ние създадохме един много добър тренд и България постигна 10 годишен рекорд по отношение на потока на преки чуждестранни инвестиции, които в края на годината бяха 4,2 милиарда лева. А насърчените по линия на Министерство на икономиката през Агенцията за инвестиции и проекти по време на кризата са 1,8 милиарда лева. Знаете, 1 милиард лева през миналата година и 800 милиона лева от началото на тази година. Но в момента този мораториум пречи на привличането на инвестиции през Националната компания индустриални зони.